Хубаво би било и днес да бяхме в състояние да ви представим един цялостен проект за това как виждаме Националната волейболна лига. Мисля, че обаче е малко рано, предстои много работа и се надявам на следващ етап да можем и такъв проект да представиме. Сега идеята ви да ви запознаем с това как започваме. Всички интереси към волейбола ще бъдат защитени по начин, по който ще се предложи на телевизия и на сайтове да си платят една дребна такса и да могат законно да участват в този телевизионен процес. За първата година ангажимента, който те са поели към федерацията, е за осигуряване на една сума в размер на 250 000 лева, която в последствие, всяка следваща година, ще нараства с 10%. За да започнем да изграждаме облик на Национална волейболна лига, очевидно е, че промяната трябва да започне с осигуряване на финансов ресурс. Няма как да стане това. Без пари, аз мисля, че нищо не се случва. Тоест всеки един матч ще се знае часа и ако се наруши по-рано или по-късно, се дължи глоба. Ние разработваме една стратегия, как като имаме продукт, а продукта съществува, когато е добри условията за наблюдаване в някои от залите, ще направим доста изненади за зрителите, които с един билет, примерно, може да си тръгне с един голям телевизор или нещо друго. Просто ще привличаме по някакъв начин зрителите, но досега в много от залите те нямат условия да гледат този наш продукт. Финансовата стабилност на всеки отделен клуб си е грижа на собствениците на клуба и тези, които го стопанисват. Първо, те ще трябва да се погрижат да си има така финансова стабилност. Ако я нямат, очевидно, че ще изпитат проблеми даже да участват в шампионата. Няма как да стане. Колко отбора трябва да бъде Суперлигата в момента? Тя в момента от 12, обсъдиха се варианти за 8, обсъдиха се варианти за 10. Всичко това ще се анализира, ще се види, за да може наистина, ако едно първенство започне, то да може да бъде завършено. Вероятно промяната ще настъпи в сезон 2014-2015.